удоволствие да бъда в тази прекрасна среда и се радвам, че нашето училище имаше възможността да се промени и то в много позитивна посока. Дойдоха ученици, които вече са завършили миналата година, които казаха, не, как можахте да го направите след като ние си тръгнем? сега искаме пак да се върнем, което е естествено невъзможно, не е това идеята, но определено безкрайно много им хареса и продължават да идват, така само за да дойдат да покажат на някой, водят да... Имаше случаи, доведоха техни приятели, за да видят какво сме направили в нашето училище и тези приятели казаха, че много съжаляват, че не са учили в нашето училище. И уютно е, бих казал, дори луксозно в умението, като имам предвид какво е било преди години, дори преди ремонта, преди това осъжаване. Уютно е, най-вече спокойно, това е много важно. И учениците по други начин се държат в тази установка. Моя баща е учител по математика, оттам се запалих по математиката. Моя учител по математика така ме предразположи да стане учител по математика и на двамата съм им вечно благодарна. И това, че получавам такава стая е нещо прекрасно, защото математиката, отново казвам, е моята любов. И всичко това е също любов. И за децата, и за мен, да го предавам с любов. Харесва ми тапета, очарована съм, аз самата го избрах. И това е един мой любим персонаж, любим герой, с непреходните човешки ценности, които носи в себе си. Мъдростта, която носи, малко трудна за разбиране дори от възрастни хора, за съжаление. И възрастни хора понякога не могат да осмислят нещата, казани от автора. Но мисля, че е казан и по простичък и език, достъпен за децата, когато малко по-големички пораснат, имайки предвид, че тук ще бъдат от първи до четвърти клас, те ще разберат. Те ще разберат посланието, което искаме да кажем с тази картина. Това е много актуално. Много актуално за седми клас. Изключително актуално. Много е важно да мечтаете, да вярват, че ще се сбъднат мечтите им.